Здравейте и днес на 10.10.2013. Ето какво се случи и преди няколко дни с кадри. Линк за клипчето долу в описанието. Има някои проблеми между мъжете и жените, които не могат да бъдат изгладени, и в момента ще ви разкажа за тях и ще ви обясня всъщност заради какво се състоят тези проблеми. Проблемът между мъжете и жените. Един от главните проблеми е, че жените си мислят постоянно. Това е един постоянен процес, който се върти в главата им, който никога не спира. В главите на жените просто се въртат глупости постоянно. Ето, примерно, сега някоя девойка ще стои и ще ме гледа. Нали, ще стои и ще гледа клипчето. Чуйте се какво ли е това петно на монитора ми? Може би това е нещо, от което съм яла. Дали има нещо за ядене в хладилника? И ето един човек, който вече не гледа епизода. И това е истината. Това наистина се случва. Дори когато ще говорите с някоя жена на живо, вие се опитвате да разсмеете или да разкажете някоя друга история. Тя стои и ви гледа. Чуйте се, защо ли се облякал по този начин? Може би иска нещо да ми намекне по този начин. Чудя се какво ли ще правя след като се видя с него. Може би трябва да отида да се изкъпа. Чувствам се дебела. Може би не трябваше да слагам тези дрехи. Ей, косата ми е ужасна. Той за какво поделяте ми говори в момента? Това е също, когато някоя жена ви каже: имах много странен сън. Не сънувах много странни сънища. Поделяте, аз се опитвам да си спомня шибрените сънища. Аз дори като се събуда, искам поне веднъж седмично да си спомням сънищата. Това е. Поне веднъж седмично. Те всяка божа вечер събуждате. Сънувах някакви много ужасни неща. Гадно ми е, не мога. И затова им се пребава целият ден, защото са сънували нещо през нощта. И после целият ден са криви. И вие като се видите с тях и си го изкарат на вас, защото за това, че са сънували някакви простоти през нощта. Има ли сте такава приятелка, която, нали, живеете заедно, спите заедно, и в един прекрасен момент, примерно в 3 през нощта се събужда и сънува някаква страшна простотия, в която вие сте направили нещо, нали, на нея и сте обидели по някакъв начин или сте накарали да се чувства кофти. И в този прекрасен момент, в 3 през нощта, тя ви събужда по най-гадния начин, за който може да се сети в този момент. Нали, скръчва, бутва, сритва. Какво, нали, вие се събуждате, такъв, опитвате се да успокоите, нали, примерно. Ако си мислите, че е сънувала кофти сън, нали, кошмар, нещо така, да успокоите. Изобщо не ме пипай. Добре, какво направих? Много добре знаеш какво направи. Събудих се. Ето, примерно, мъжете имат тази способност, която, не знам, жените може би не искат да го правят или се страхуват, че може би мозъка им ще престане да работи, ако го направят някой път. Мъжете можем да застанеме, или да седнеме, или да легнеме и да гледаме в пространството за 10-15 минути и да не мислиме за нищо. Нищо! Една шибана мисъл не минава през тъпата ни глава. Стоиме и гледаме в пространството. Ако можеше да се сложи камера в главата ни, която да покаже всъщност какво виждаме, щеше да бъде празен екран. Най-много да бъде скринсейвър. Тръбички. Но това естествено жените не го приемат, защото те не го правят по никакъв начин и затова не ни вярват, че ние може да го направим. И затова идват при нас, нали, когато сме си в тези 15 минути без мисъл в главата. И затова жените, като ни видят, че стоиме и гледаме така в пространството и се правим на мислещи, те идват при нас и ни питат: какво правиш? Виждали ли сте колко стреснати изглеждаме всеки път, като ни попитате това? Какво правиш? Нищо, стоя си. За какво си мислеше? За нищо, всъщност. Нищо. Просто стоях и си гледах пространството. Айде, защо не искаш да ми кажеш за какво си мислеше? Но вие всъщност сте си стояли там и не сте мислили за нищо, само че те в този момент почват да ви обвиняват за това, че не искате да споделяте с тях това, което се случва в главата ви. Истината е, че нищо не се случва в главата ми. Идва един прекрасен момент в взаимоотношенията между мъжете и жените, нали? В който жените ще дойдат при вас и ще ви попитат, т.е. няма да ви попитат, ще ви кажат, т.е. идват при вас. Искам да ми обещаеш нещо. Да, разбира се, всичко, кажи, какво? Искам да ми обещаеш, че никога няма да ме лъжеш. Да, разбира се. Обещавам. И това е първият път, когато ви излъгахме. Тъпото е, че когато се опитваме да ви обясниме,
истината. Това, че сме ретардирани и че не минават мисли през главата ни или някакви женски полови органи, които тук що сме видяли някъде. Това вие просто не го приемате. И това, когато почнете да ни притискате, да ви обясним за какво сме си мислили, трябва да измислим някаква история, така, изведнъж, за да не изглеждаме като пълни олигофрени пред вас. Така ли, че не изглеждаме като пълни олигофрени, но има някаква степен, която се опитваме да не преминеме, за да не се отчаяте изцяло от нас. Заставате. Ами, точно си мислех за... Колко хубава си... наистина ли? Това е за мен днес и до следващия път. Кат. Сценарийче. Кат. Нещо не ми е разговорливо днес.